След излизането от ретроградния Меркурий, пазарът се раздвижва, но новата седмица носи нови кардинални преходи. Началото на седмицата стартира с мощен аспект между Слънцето и Юпитер. Това е вашият прозорец за финансови преговори, нови инвестиции и важни бизнес ходове. Не се примирявайте с статуквото. Средата на седмицата е под влиянието на силно пълнолуние. Време е за финализиране на стари проекти и оценка на реалните резултати, преди енергията да се промени. Внимавайте през уикенда. Напрегнатите аспекти между Венера и Марс носят риск от конфликти и импулсивни лични или финансови решения. Избягвайте крайните ходове. Общият анализ ви дава посоката, но вашият личен тайминг ви пази от грешки. Посетете Asterix Precision AI и вземете персоналния си анализ още днес. Той няма нищо общо с общият анализ. Сканирайте QR кода, харесайте и споделете анализа и на вашите близки и приятели.